Сега към ситуацията в Близкия изток. Пореден повод заплашва да взриви напрежението между Израел и Хизбула. Проиранската групировка обвини Тел-Авив за смъртта на свой ключов командир Уисам Тауил, който е виш член на елитното подразделение на групировката Радуан, е бил убит при израелски въздушни удари в Южен Ливан. В същото време продължава дипломатическите сувалки в опит да се предотврати разрастването на конфликта в региона. Американският държавен секретар Антони Блинкен пристигна вчера в Тел-Авив след срещи с арабските лидери. За конфликтите в Близкия изток, изобщо в света, за ситуацията с Европейския съюз, за призивите за създаване на армия в Европейския съюз, за всичко това ще си говорим през следващите минути, заедно с Мохамед Халаф и с доцент Христо Христев. Здравейте и на двама ви, като Христо Христев е на пряката ни линия. Надявам се, че връзката ни е добра. Аз ви чувам. Чудесно. Давам думата на господин Халаф първо. Като журналист с толкова голям дългогодишен опит, какво се случва към днешна дата с конфликта по ивицата Газа? Тази визита на Блинкен, какво да очакваме от нея? Съединените щати в една много деликатна ситуация, защото Нетаняху влиза в конфликт с тях, наслуша съветите на президента Байден, пък от неговата страна президента Байден под много натиски вътрешни и от Демократическата партия. В същото време има натиски от съюзниците на Съединените щати в арабския свят, като Саудитска Арабия и другите, които искат по-голям натиск да бъде упражняван от Съединените щати върху Нетаняху, да прекрати вече войната в Газа, защото, както виждате, вече имаме 23 000 убити цивилни граждани, има и много ранени. Нямаме достоверна информация с тези цифри, но така иначе ние го виждаме това разрушение, масово отмъщение. Израел обяви обаче вчера, че влиза в една нова база на тази война. Това е третата база. Ще намали интензивните операции в Газа. В същото време увеличава специалните операции. Тоест, специалните операции, това ликвидацията на военните лидери на Хамас и военните лидери на тези организации, прокси на Иран, които подкрепят Хамас и опитват да заобикалят от различните граници на Израел и да атакуват и в северната част с Южен Ливан, в същото време в Западен бряг и оттам Хути в Йемен и така и в Сирия срещу атаките. И затова, между другото, Израел вчера уби военния лидер на Хамас в Дамаск, в Сирия, като той отговаря за атаките срещу тях. В този контекст трябва да кажа, че в момента държавният секретар Блинкен опитва да не само да натиска Израел по отношение на войната, но за това, което трябва да се случи след войната. Има един план, който е разработван от Съединените щати, Катар и Египет. Така. Който да бъде каква ситуация, кой да управлява Газа след войната. Възможно ли обаче този план наистина да е реализуем с оглед на положението и в Израел? Видяхме протести срещу Нетаняху през последните дни. Отделно имаме и други, образно казано, участници в конфликта, макар и сякаш към момента задочни този конфликт. Някак да не смеем все още да говорим, че се е разраснал до такава степен. Но ето, в информацията, която прочетох, проиранската групировка обвинява Тел-Авив за убийството на техния ключов командир. Ами, той не е първия ключов. Той вече станаха много. Да. И на Хизболах, мисля, че това е петия. Хизболах вече около 140 от членовете, ръководството, военните лидери на Хизболах бяха убити в последните 90 дни. В същото време и на Иран беше убит техния, един от най-важните военни ръководители, лидери на революционната гвардия на Иран в Дамаск преди няколко дни. И в този смисъл пресечна точка, възможно ли е да се намери такава, че да се говори за план,
кой да, той няма, да управлява ивицата Газа? Той пред Съединените щати, Европейския съюз и другите държави, да, арабски държави, няма друг изход, освен да се мисли по какъв начин да се убедят Хамас да се предадат. Инак израелците няма да спарат тази война. В този план предложено на Хамас да обяви, че отказва от властта в Газа и да се предадат оръжията. Египет гарантира на лидерите, военните лидери на Хамас, че няма да бъде потърсена от тях отговорност и ще ги изведат от Газа в трети държави. В същото време тук ще има една пауза от 10 дни, в който разминават заложници и пленници. Имаме 10 дни предложени след прекратяването на войната в рамките на тези дни Хамас да пуснат цивилните заложници срещу един определен брой от палестинците, които в затворите. След които ще бъде съставено правителство от технократи, които не са свързани с палестинските различни групи, а ще бъдат от технократи млади, които ще бъдат избрани от факторите в региона и с участието на палестинската власт. И това предвижда този план? Той е и третата база вече един месец. Така? Един месец преговори чрез посредниците за освобождаването на всички заложници от Хамас, военните заложници става дума, срещу пак един брой договарящ с Хамас и палестинците от затворите, палестинците затвори, и след това вече се настъпи към по възстановяването, връщането на хората, да, които в техните места. Но тук ние нямаме съгласието на Хамас, нямаме съгласието на Израел, нямаме съгласието на палестинската власт, която трябва да взема решение. Нищо нямаме към момента, да. Ето тук проблема е, че все още и за това държавният секретар в момента опитва с всичките тези фактори да стигне до някакво решение. Добре, присъединяваме към нашия разговор доцент Христо Христев. Благодаря ви за този детален анализ, господин Халав. Доцент Христев, ако прибавим към цялата картина и Европейския съюз, на база на конфликта, войната в Украина, конфликта в Близкия изток, който очевидно все още не намира всичките си да като страни, за да се влезе в този план, за който ни разказа детайлно господин Халав. Какво следва през 24-та? Да ви кажа честно, не бих желал да се бихирам в чисто политически прогнози. Къде трудно е Европа? Ми е да кажа какво следва в 24-та година. Очевидно е, че външно-политическата ситуация, в която се намира Европейския съюз, е изключително комплицирана. От една страна, заради войната в Украина и липсата на перспективи за изход от нея към настоящия етап. От друга страна, заради усложняването на ситуацията в Близкия изток. Това е цикличен, нали, въпрос, да, впрочем. Това не е новост, но от друга страна не се виждат и перспективи за тайна стабилизация на региона. Ние сме коментирали в различен контекст проблемите, свързани с това какви дефицити има уредбата на общата външна политика на Европейския съюз, от друга страна на политиката в областта на отбраната. Ситуацията и с Украина, и периодично задълбочаващите се проблеми в Близкия изток, в определени части на Африка, зони, от които има голям беженски и миграционен поток към Европейския съюз, отново поставят на дневен ред въпроса доколко настоящата рамка на общата външна политика и респективно политиката на Европейския съюз в областта на сигурността и в частност на отбраната е ефективна. Какво сочат вашите анализи тук? Защото все по-често чуваме призивите за обща армия на Европейския съюз. Не е ефективна. Ако не намери начин, по който в крайна сметка да бъде възприето премахването на гласуването с единодушие и въвеждането на определен модел на вземане на решение с квалифицирано мнозинство в тая проблематика, Европейския съюз няма да може да постигне онази стара своя цел, освен икономически гигант да бъде и политически гигант. Имате една формула още от 80-те години, че Европейския съюз е икономически гигант, ама е политическо джудже.
За съжаление, тя не бих казал, че е изживяна, поради именно определени особености и недостатъци на правната рамка на общата външна политика и политика за сигурност. И ние го виждаме много ясно в случая с Украйна, например. От друга страна, що се отнася до областта на отбраната, вероятно сте констатирали преди два дни външния министър на Италия, Таяни, отново така, постави въпрос за това Европейския съюз да пристъпи към формирането на обща европейска армия. А тук само ще си позволя, да, доцент Христев, ще си позволя да дам даже конкретен цитат, защото точно неговите думи ме хванаха много по тази тема. Той казва така: ако искаме да бъдем миротворци в света, ни е необходима европейска армия. Ами, за съжаление, колкото и да искаме така да вярваме в светлата страна на човешката личност и извисяването на човека и на човечеството като съвкупност от човешки личности, виждаме, че варварството в много голяма степен продължава да определя голяма част от така процесите, включително на европейския континент. Аз не бих могъл да определя по друг начин военната агресия на Русия срещу Украйна. И виждаме също така, че колкото и ние да живеем в един много така добре подреден в глобален план всъщност ареал и да сме създали определена много висока степен на икономическо развитие и съответен социален ефект за много голяма част от гражданите, колкото и да се омалуважава и отрича това, в крайна сметка класическите заплахи за този порядък на живота, с който сме свикнали, и то от най-брутален тип, като това е една съседна държава да започне разрушителна война срещу една или друга държава в Европа, не са изживяни. И за съжаление, срещу такъв тип заплахи, единствената ефективна гаранция е вие да разполагате с съответния военен капацитет, който от една страна да възпира такъв тип политика, такъв тип планове, да ги прави обективно невъзможни и обречени, а от друга страна, когато такъв тип действия от една агресивна държава, контролирана от хора, чиято всъщност трудно може да се разглежда по друг начин, освен като политически варвари, предприемат такива действия, тази агресивна държава да бъде поставена на мястото ѝ чрез военни средства. Добре, моля ви само, понеже сме на финала, сме на нашия разговор, и ви моля. Трябва да бъде използвана възможността, която съществува в момента, впрочем, в договора за Европейския съюз, в член 42, и да се премине към създаването на обща европейска система за отбрана. Това исках да ви попитам. Трябва ли ни... Само ме чуйте, моля ви, защото сме на финала и наистина нямам повече време, за съжаление, иначе бих продължила много дълго този разговор, тъй като е интересен. Но трябва ли ни нова законодателна рамка за създаването на такава армия? Моля ви в кратък отговор. Член 42 предвижда възможността за създаване на обща европейска система за отбрана. Нямаме ясна дефиниция какво представлява това. Той е достатъчно широко определен, за да може да се, ако има съответната политическа воля, да се вложи различна конкретна структура. Това би могло да бъде някакъв тип, така да го наречеме, създаване на общи структури между вече съществуващите национални отбранителни сили, или друг би казал, това може да бъде създаването на изцяло нова отбранителна структура чрез трансформиране на съществуващите отбранителни сили, но това е много сложен въпрос, за който, разбира се, се изисква така доста повече време, за да коментираме какви са възможностите, какви са реалностите, какви ще са рисковите, отделим... какво трябва да е съотношението с НАТО и така нататък. Ще отделим специално време и ще направим тема конкретно с фокус само единствено върху всички тези призиви. Благодаря ви, доцент Христо Христев, преподавател по право на Европейския съюз. Ето, че тук и правото на Европейския съюз има своето място за анализи на геополитическата картина. Господин Халаф, по отношение на армията, обща европейска армия, как ви звучат тези призиви? Вижте, този въпрос не е от сега. Беше още предложен от Франция преди години. Имаше едно решение на Европейския съюз да създаде една сила за бързо реагиране от 300 000, и това не се случи. Сега с развитието на нещата, с агресията на Русия в Украйна, вече Европейския съюз е през нови реалности. Това е едно. Второ, Европейския съюз, Европа е изолирана от конфликтите в различните точки на света. Всички в Европа зависими от какво прави Съединените щати. Какво видяха в последно време? Те осъзнаха, че конфликтите вътре в вътрешната политика в Съединените щати влияят върху военните действия на Съединените щати. Сега Украйна
няма доставки на оръжие от Съединените щати. Спряха. В същото време много добре Германия от Франция, макар че Германия увеличи военните разходи миналата година, още преди 2 години, даже на 100 милиарда долара, но те осъзнават, че в момента се оформя вътре в НАТО един геополитически съюз, инициативата на Украина и на Полша, в който присъединяват към нея други държави, като Чехия, Румъния и балтийските държави. Това притеснява Германия и Франция, защото центъра на отбраната, на външната политика се измести. Този съюз в момента е по-близък към Съединените щати, отколкото към Европа. И това е притеснява европейците и затова Италия поя тази инициатива и веднага Испания хване, защото в момента е председател на Европейския съюз. Господин Халав, благодаря ви за това участие. Да. Темата ще продължим. Има още какво много да си кажем. Както винаги в телевизионния ефир, времето никога не достига, но основните тези анализи ги чухме, така че оттам насетне ще надграждаме, защото те първа през 24-та година ще видим развитието като политики от всички тези държави, за които говорихме. Рязко сменяме те.